от глоустон и дървени слоеве. Нека преминем към следващата къща. Това е градът на джуджетата. Готино име. Ето вижте го. Ето е кутичката. Има спонсорствен. Ето градни джуджета. Добавя се. Време от ценовете най-впечатляващите кралски заедно. Идея от този строеж. Ето вижте. Ако искате да го спрете на пауза и го вижте. Ето. Направо аз ще ви го прочита. Лавата може да е източник на топлина и светлина и да придаде усещане за уют под земята. TNT. Внимание! Ако ще пробваш нещо подобно, служи лавата най-накрая. Много е лесно неволно да запазиш себе си или лесно запалим блокчета. Веднага дръж кофата вода и в лентата си за бърз достъп, за да си подсигурен при спешни случаи. Ето го. Добре. Гледайте го следва. Да преминаваме към следващата. Това е дворец. Готино. Вижте каква лампа има. Столове, някаква пътечка. Тук пак са използвали Netherstone. И тук пак има такова за идеи от този строеж. Бъди креативен в използването на сияен камък. Сияен камък? Кое е сияен? Да. Сияен камък е този камък. Т.е. на английски е glowstone. Ето го. Добре. Да. За да свалиш красиво вътрешно осветление. Можеш да направиш интересни подови шарки с различни по цвят блокчета. Както виждате, тук има Iron. Ето го. Разгледайте хубаво. Много стъкла има. Но няма нищо. Пак е хубаво. Да преминем през следващото. Висящ мост. Ето го. Вижте го. Готин е. Материалите за строежа му са тези. Не са много. Само 4 са. И добре, нека започнем. Първата стъпка е да опънем да опънем две блокчета дърво. Втората стъпка е да опънем две блокчета дърво над водата. Втората стъпка е да махнем едното и да сложим на негово място гравел. Чакъл. Да. Третата стъпка е отдолу да сложим дърво, за да изглежда по-добре, все едно го придържа. Четвъртата стъпка е да оправим с малко дървени оградки. Ето го, вижте го, тук има дървени оградки, както и долу, ето ги. Ето го, много е готино. Ще се получи много готино. Трудността пак е на втора степен, но според мен не е кой знае колко трудно. Ще успеете да го направите, ако се постараете. Материалите за строежа на продължението на висящия мост, тук дето строим нагоре така, са само дърво и дървени оградки. Петата стъпка е да сложим малко дърво, ето така нагоре, дърво нагоре. И от така, колкото блокчета разстояние искаме. 10 блокчета високо трябва да е това дърво. Шестата стъпка е между двете да сложим ето така дърво, все едно са свързани за моста.
Седмата стъпка е да сложим оградки на това. Осмата стъпка е да... Секунда да видя. Не знам. Осмата стъпка и за какво е? Секунда само. Секунда. Добре, нека продължаваме. Тук има още един мост, който е 100 пъти по-хубав според мен. Има си кули. Материалите за неговото строене, както виждате, са вълна, камъни, редстон блокчета, айрон блокчета и други. Ето тук, разгледайте го, много е хубав. Ето го. Идеи за този строеж. Вдъхнови се от реални конструкции и построй и ги пресъздай в Майнкрафт. Ето го. Добре, нека продължим с следващото. Това пак е още един мост, който пак е с коли. И даже е по-хубав от другия, от миналия. И се нарича мостът на маговете. Както си спомните, в миналите епизоди ви бях показал градът на маговете. Секунда да го намеря, пак да ви го покажа. Къде беше? Да, ето го. Града на маговете. Ето го и моста на маговете. Тук е започнал. И тук продължава. Ето го, тук продължава към града на маговете. И да, така. Тук, както виждате, има някаква статуя. На мен лично прилича на статуята на свободата. Да. Ето пак идеи за този строеж. Мостът може да е нещо повече. Добави отлични детайли, където съоръжението позволява това. Тук пак са използвани тези блокчета от недъра, недърстоун. Добре. Както виждате, рисунка върху стъкло. Не стъкло. Ето го и ще го много готино. Материалите са вълна и цветно стъкло. Първата стъпка е да си направим цветето в рамка от каблстон.